Арсенал договори привличането на чилийски нападател Алекси Санчес. Топчиите ще платят 30 милиона паунда на Барселона. Санчес предпочета Арсенал пред офертите на Ливърпул и Ювентус. Той ще получава по около 140 хиляди лири седмична заплата. Арсен Венгер е близо до подписите на други две нови попълнения. Това са десния бек на френския национален отбор и Нюкасъл Дибуши, както и друг френски национал Луи Крими, който е собственост на Куинс Парк Ренджерс. Цената на Дибуши е 11 милиона лири, а Реми ще струва на лондончани около 8 милиона паунда. Ливърпул и Диво Кориги са договорили личите условия на играча. Белгийския национал, който се отчете изгона на Мондиал 2014, в едните дни официално ще подпише мърси Сайци, след като вчера се появи в базата им на Мело. Ливърпул ще плати 10 милиона паунда за 19-годишния нападател, който реализира 5 гола в 29 мача от Лига 1 през миналия сезон за състава на Лил. Менеджерът на червените Бренда Роджерс е близо и до привличането на друг млад играч. Става въпрос за Лазар Маркович от Бенфика. Сръбския национал има откупуваща клауза в договора си от 19 милиона паунда. Междувременно, времено Барса е на път да затвори сделката по привличането на Луис Суарес. Според Goal.com трансфера ще стане факт до 24 часа, а цената, която ще платят каталунците за Суарес ще бъде 88 милиона евро. Испанският шампион Атлетико Мадрид също подсилва състава си. Марио Манджукич премина днес ски прегледи и официално е играч на мадричани. 28-годишният Манджуки ще подпише контракт за 5 години с дюшекчиите. Според медиите в Испания, атлетко ще плати на Байрен 22 милиона евро за нападателя. Мексиканските медии пък пращат едно от откритите на Мундиала – Гермо Очоа в атлетко. Той беше в основата на силните игри на мексиканците. На Висетен Калдерон търсят стабилен страж, който да замени напусналя в посока Челси Тибо Куртуа.